И здравейте хора, днес сме на... Ще говорим за giveaway, където сега гледай колко е топло. Може 40 градуса да вече, може 45 градуса. Сега чувствате, защо така ми обърната камерата, защото сега просто обърна и... Какво бе? Нещо. Чухте ли там? Много скъпо. Падна ми. Чакайте малко. Да го оправя. Сочи на компютър. Сочи на компютър. Давай. Сега сме тук. Сега се схождаме и си говориме. Сега за малко по-късно след една 2 години, ако се берем, таким 100 или 1000 лайка на това видео, точно ще на giveaway ще има едно сладолет. Шегувам се. Ще има подарък PlayStation 3 контролер за първия човек. Ако например има 999 лайка, 99 лайка и станат на 100 или на 1000, той е човек, който пръв натисне бутона, ако е 999 или 99, той ще спечели това. И сега сме тук пред трафото. И то така ще свърши видеото. Сега чакайте точно втора част на това видео. Айде, свършва видеото и от мен. Чао, до втора част ще се видим. Чао!